треска за злато на BTV, ще срещнем зрител, който усеща на къде вървят нещата. Кажете посока за начало на Ваня. Желая ви успех. Благодаря. Надолу. Надолу. Сега имате възможност да продължите надолу или да завиете надясно, драго. Надолу. Надолу. Продължаваме надолу и отново сте пред избор надолу или надясно. Надолу. Надолу. Василев, да не биде на масаж, бе. Тук завиваме надясно. Да. Сега имате възможност да слезете надолу или да се качите нагоре. Надолу. Завиваме надясно. Имате възможност да продължите надясно или да се качите нагоре. Ех, сега да имаше едно надолу. Тук няма възможност да кажете вашата любима посока надолу. Разбрах, че тя ви е любимата посока. Да. А може ли по-надолу от това? Може.